Така, какво става, майнаци? Това е епизод 2 на Paladins и днес ще играеме аз, Ростико и чакаме Костов, обаче... Така, пиквай си някой герой. Пикни ако искаш. Не знам, пикни някой. Деца без катинар. Така. Така. И днес ще се разбием от игра. Защото съм сам. Дори не знаех какво да правих. Пик на каси. Пик на каси. Сега чакаме. Това е като CS и... Абе, много е добра. Мисъл, трябва да си разгледаш магийките там. В смисъл, то ти пише бутончета. Ай, пичове, как мога да си сваля играта от Steam, защото нещо нещата... Влизаш ти им, пишеш Paladin си, цъкаш download. Ма къде да го пиша? В стор, бе, приятел! Тупан! Стор. Стор е. Аз не съм търсачка в стор. Дясно, горе дясно. Добре, Рости, видиш и долу по средата на екрана ти долу. Чакай, имам туториал. Не бе, това не е туториал, бе. Добре, и сега какво правя? Долу в... Чакаш. Трябва да си на един кон. Долу, нали виждаш ни магийки там? Да. Това, виж копчета, в смисъл. Най-отляво ти е... Най-отляво ти е... Basic атаката. Q-то ти е някаква магийка. Ето ти е улта. И F-то ти е някаква магийка. И десният ти бутон на мишката е някаква магийка. Не, аз знам си каква е. И цъкаш и да си купуваш айтеми. Взимай си... Какво цъкам? И. Цъкни и най-долу пред последното си пише едно aggression. Си го вземи него. И по-бързо идвай. Че това е нов мап, искам да го видя. Ма това е бета версията, бе, тапаци. Ми пука. Поне тръгва. Брат, аз имам купената. Не ме интересува, брат. Поне тръгва. Слизам от плод. Топа ми стил на даблкила. Абе, то как ги избива, бе? Капчика, О, взех кил, yes. Къде си? Сега като видиш и просто цъкаш десния бутон. Чакай, бе, ела тук при мене, бе. Ето ме, аз съм един дракон. Капчваме сега. Бой по то. Бой по то. То, къде, бе? Дайте на това, бе, дайте и, бе. Абе, брат! През 50 човека ще ме убиеш, майка ти мръсна, бе! Къде ли е стила? Капчвайте, приятели. Та бие демидж, бе. Абе, брат, дали не лъкна? Ела са ти тук. Аре, умирай, бе. Има Аре, ли пуш. някакво тичане нещо, брат? Не, просто трябва да пушиме сега. Брат, бах ти дървото е сапорт, братини. Бах да в газа! То Ростико е бах ти финати. Инстрик 14, брат. Аз съм бах ти слаби. Това не че е Мета на в начинаещ. само една игра.
Абей! Бах ти как ми натресе някаква чекия. The spirits do not rest. Какво е това, бе? Кой ми говори тука, бе? Ти къй си са, бе? Какъв си ти, бе? Какъв се явяваш, бе? Ела, бе? Какво стана, бе? Не знам, май умря. Аз съм килинг спри вече. То бах ти Наутилиуса, човек. Тия ме почнаха. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, Давайте, давайте, давай! Ела тука, бе, дебелак! Чувате ли нещо, бе? Не много. Браво, бе, Ростико, ти ги биеш яко. Абе, кой я да инсталира тази? Абе, Ростико! Стига стилва! Гледай го, брат! Ще ти сера в устата, бе! Ето го убиям аз. Аре, бе! Къде се, бе? Не те виждам, бе, мама ти мастио! Аре, агрешън, брат. Апгрейд на агрешъна. Гледай аз как лета, бе, ти не можеш така, нали, бе? Можеш така, а? point spawning in 15 seconds. Ростико, виждаш ли ме, бе? Я гледай са. Бе, това, бе! Това ти ли го сложи, бе? 2, Не знам. 1. Дайте на дървото, дайте на дървото, дайте на дървото, дайте на дървото, дайте на дървото. Дайте на всичките, дайте на всичките, дайте на всичките, дай. Аре, бе, умирайте всички в кофи, бе. Капчвайте, бе. Фу, се затиши всичко, бе. Къде сте, бе? Идват. О, взе го. И Ростико ми стил на квадракила. Escort the О, yes. Какво ме обвиняваш за нищо? Аз само стрелям и нищо друго не правя. Нека само си цъкам копчето, брат. Ела тука, бе! Какво стана, бе? Що не убих никой с това? О. Нема на този дебелия, бе. victory. Виктори бихме ги. Бах ти бързата игра, човек. Не съм имал толкова бърза игра. На 0. Ма играм срещу ботове, нали знаеш?
Мисля, само компетитива е. Да, братле, кога дигнеш лева, да. Да, аз съм левел. Това много лесно се дига. Тук следващия играч ще дигнеш левел 3. Реплей again. Излезе ли ти Join Mode? Да. Аре. То Сашо, като дойде, ще трябва да свършим клипа. Обаче някаква тази игра няма никаква информация какво да прави, брат. Пуцаш, брат, какво искаш? Ама, не е ли яка, брат? Мен ме радва. Select your champion. Искам да пробвам някоя е тая, пример. Ти пак ли си с Каси, бе? Кеви ме. Не играеш, то не играеш някаква друга, бе. О, аз съм с Виктор, брат. То с Калашник. Искаш да играеш Виктор, аз с Каси. Добре. Аре. Cassie. Каси! О, имаме Инк. Тя е спорт. Customize your champion. Той Андроксъс е много як. Много ме радва как изглежда. Prepare for То е средния техен. Фишмаркет, брат. И на всеки един левел ти дава честища, които да ги отвориш. Ти отварял ли си до сега чест? Не. Ти три трябва да имаш един. Are you kidding? I was born ready. О, това пиле са. Well, hello. О, това като го задържиш, брат. О, това е бахтяк. Кой правят магийките? Яки ли са? О, той има ейм. Да. Абе, тази Каси е бахти добрата. the battle is about to begin. Дай ми коня. Ама някакво си личи, брат, как еймваш. 4, Не е като в CS, брат. Някакво се навежда 1. човека, брат. And so it begins. Колко нови мапове има, които не ги знам, бе. Аз не съм играл 3-4 дена, брат, и виж какво става. О-о. What? First blood. Брат, някакъв начин убих някой. Тия проценти не разбирам как се зареждат. А лута ти какво прави? What? Target locked. Лута ми не знам какво правим, бах ти тъпи. Escort the payload. Кой играеш? С Каси. Killing spree.
е толкова по-добре от това. А? Нека стрелям. С касата, като стреляш и бие много повече демидж. Какво ми се набута в мене, брат? Не! То ме нокаутира е така, брат. Какво стана? То с по-малко хилт. Защото Виктор и той е с 2500. Като Дрогос. Target locked. Thanks a bunch. Not my fault. Wait for it. Абе, брат! 30 seconds remaining. Раз чисто май си по-слаба. We are stronger together. И сега някаква зима е така... Push successful. What? Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Тук съм. Опа. Шивайте ги. Брат! Къде ми отбора, бе? Double kill. То Растико, какво си седи, бре? Абе, Какво ми прави лута? какво на тебе, като ти си я сваляше, излезе ли ти едно видео студио 2012? Да, и на мен ми излезе. Това колко време ще сваля? Не много. Target locked. Аре, бе. О, брат, толкова си беше пуснал, аз бях мъртъв. Е така. This is despair. Escort the payload. Не. Не, бе, как ме фана, бе? Защо?
Това убива. Let's make this interesting. Абе, да ти сера в устата, брат, тя фокусват ли, бе? Бах ти умните ботове. Seconds remaining. Target locked. Victory. Бах ти. Така си, брат. Играй си я каси, аз не я искам. О, взех чест. Че ти качих левел едно на то. Как да отварям тези честове? Влизаш в лут чест. Цъкни хом долу, горе вдясно. Ага. Ага. Ruckus. И рекес. Инк е фри. Барик, какъв това, бе? Бах ти миньона, брат. Фернандо. Фернандо! О, мога да играя с Xbox контролера. Не ми трябва. Кой ми си играе? Добре, още една и ще я направим с Викторчо. Искаш ли join in battle against other players? Искаш срещу други хора? Хайде, права. Падаме като кучета, бе. Ма сигурно дава повече неща, бе, така да е повече XP и Gold. Select a champion. Victor. Виктор. Кой ще играеш ти, бе? Не знам. Взеха ти каси. Взеха всичко. Вземи си... Значи. Тоест няма какво да игра, всичко е заключено. Е, имаш игра само. Инк. Инк. Той е... Бая хора, бе. Имаш Фернандо. Ще... Вземи си Инк. Тя е съпорт, да знаеш. Какво прави тя? Пускай ни, тя е трудна. Your champion. Prepare for battle. Ще я научиш. Аз как съм се научил? То, Виктор, човек, се едно играеш Call of Duty. Това е забавен. The strength of the team is each member. The strength of each member is the team. Почнахме ли, бе, бах ти? А тук е по-голям. А, не. Тук сега това трябва да го ебеме в газа. Чакайте. 5, 4. The battle is about to begin. 2, 1. Stop the payload. Oh, fuck. Stop ще го the спрем. payload. О, не. Тук съм. Абе, брат, тия се бахти тегавите. И трябваше да играем срещу хора, ние тук не струваме. Enemy double kill. О, телепортирах се някак.
Те ме изгърбиха тук, ти си сапорт бе, приятел. Double kill. Аз не знам какво да правя сапорт, за какво трябва. То пело трябва да го спрем по някакъв начин. Направи това. Виктор, да ти сера в устата, брат. Как му уби? Да, и респаунва по 30 години, брат. Аз тук само ще умирам, нищо няма правя. Сме слаби, брат. Майка му да е, бе. Бати Бати скъпа пачовете, някаква. бе! Та ми набие така хуй, брат. Апъл пей! Как му би то, бе? Бах ти я, бе, перката. Бате! Няма значение. Дай играе бах ти трудната това на мултиплеер, човек. Which one's which? Drat! Five. Sorry. 4, 3, 2, You get used to this. 1. Сега трябва да го пъшнем по някакъв начин. Completed. What the fuck you Да го дефим. Escort the payload. Ох, мамицка, да ти да е. Пасете ме. Enemy killing spree. Кво бе, брат? Как не умира та, бе? Има 6 патрона, брат. Не, брат, каква е та, бе? Да, деба и хакерката, брат. Да, аз не мога изляза. Защо не мога изляза? Крис, още един абонат. Къде, бе? 21 абоната вече. Да се спаса по някакъв начин. Enemy rampage. Enemy Rampage, вероятно ние тук. Вие дай ми очи, не? Брат! 30 seconds remaining. Бах ти хакерите, бе. Seconds remaining. And head. Double kill. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Убих ли я поне, бе, мама и дева мастията, брат? Тева и тъпия дефиз, брат. Не знам. Няма игра така, брат. Тук не може да се науча. Какво ще играем сега? Аз трябва да свършим епизода, добре. Това е всичко от мен, надявам се ви хареса този клип, това е епизод 2 на Paladins и до скоро,